Добър вечер и със спортните новини. Берое победи с 1-0 като гост Пирин в двубой от 12-я кръг на А-футболна група. Единственото попадение отбеляза Стиван Петков в 24-та минута, а двата отбора направиха интересен матч с доста положения и пред двете врати. С победата зелените вземат четвърта позиция с актив от 20 точки, с две по-малко от водачите Левски и Литекс. Спортен клуб Бадминтон Стара Загора спечели златните медали при девойките и сребърните при юношите от държавното отборно първенство до 15 години. Надпреварата се проведе в град Оряхово. Състезателките на спортен клуб Бадминтон Стара Загора Мария Делчева, Мира Чорчопова, Катерина Златева и Ира Спиридонова станаха шампионки при девойките до 15 години пред отборите на Русе и Гълъбово. При юношите старозагорските перца в състав Жан Димитров, Станислав Зланков, Иван Чавдаров и Емилиан Георгиев останаха със сребърните отличия. С златните медали тук се окичиха младите бадминтонисти на Хасково, а бронзовите останаха за русенци. Водач на перцата в Оряхово беше треньорът на старозагорския клуб Тихомир Киров, който само преди няколко дни се завърна от първите европейски игри за ветерани във френския град Ница, където спечели златен медал на двойки в тандем с Пламен Михалев и сребро на сингъл във възрастова група над 35 години. Българската федерация по борба, спортен клуб Бероя и община Стара Загора организират за първи път в града на Липите Балканска купа по свободна борба за кадети. Надпреварата ще се проведе на 21 октомври от 16 часа в общинската спортна зала. В турнира за Балканската купа по свободна борба за кадети ще се включат общо 3 отбора, като освен домакините от спортен клуб Бероя, в надпреварата ще участват състави от Македония и Турция. Състезанието е отборно, като победителят от една среща ще бъде излъчен след изиграването на схватки в общо 10 категории. Решихме да направим един експеримент, понеже от 30 години почти няма отборни срещи, а преди системата беше друга. Юноши и мъже, всички имаха отборни срещи. И решихме да направим една купа отборна за кадети, свободна борба, като поканяхме и решихме да е с международен мащаб. Поканяхме отбори от Македония, Турция, Словакия, но за съжаление някои от колегите ни отказаха, наши приятели. И така, утре в 16 в спортна зала Стара Загора, бившата ДЗУ, ще стартира купата, да видим, нали, как ще се получи. Отборни срещи, това значи 10 категории, един отбор срещу 10 от противниковите отбори. И така, общо 30 срещи ще направим, като сме решили малко професионално да я направим с награден фонд купата за първи път, като ще дадем голяма купа. Сме поръчали за купата на Стара Загора да е така фрапираща, хубава. В турнира ще бъдат изиграни общо 30 срещи. Надпреварата ще се проведе в сряда от 16 часа в общинската спортна зала. За да повишат интереса към турнира, организаторите са предвидили освен традиционните купи и парични награди. Девети традиционен футболен турнир за спортисти с увреден слух се проведе на игрището в бившия завод Берое. Надпреварата по случай 5 октомври бе организирана от община Стара Загора и сдружение с нестопанска цел спортен клуб на глухите. В турнира участваха общо 6 отбора, а след оспорвани срещи победител стана съставът на домакините, който във финала наделя с 4-2 на тимът на Бургас. На трето място се класираха представителите на Пловдив. С това емисията ни завършва от дежурният екип. Спокойна вечер!